7026 юми, добре. Нас, много демидж. Чайте, това ще го кача в Лига в Legends България. И ще напише сърцераздирателна публикация за егриловете. Тарше ми кажете, ако ще го прене това да играме с Predator. О-о-о! Отгоре нещо. Еба! Ще да минем отгоре. Ей го. Ахме го очука. А, то пак. Оп. То блоква и това ли бе, човек? Да, ние ли файнга маха. Имаме след две. Давай, давай, давай. Без. Да. Бейтни фиера, ще боди блок на зрелки от това има как да стане. Ого. Може да убием е чокшера. Не, много не вече. Е, това пък... Е, е, е. Не, бе. Кой okay, е ван? Ай, то си можа. No f***ing way. Ноктурнето е тук. Да, да. Ауто? Няма хрен, че и аутото нямаше. Стигна и то дигна лево. Трябваше скрито го цена. Имам 6-то, крещете, викайте. Добре. А! То на базик, бе. Да, да. Това не е добре работа. Как не умря? Крещете, викайте и получи човека гля. Не, аз чаквах да... Да се крещи, да се вика. О, не рипувам аз. Аре бе, това, шо не си пускай близица, бати топките има това. Това е някакъв. Ева тука. Само че не знам, той там дали го печирам. Не, не го. Гарантирам. Това е някакъв мим, това не знам как не убиеме там. А, трябва да вземем дракон между другото. Трябва да вземем задължително дракон. Защото на турма ще ни направи задна изненада. И ще вземем път дракон. Лош, няма мулти. СС. Ноктурна е на мит. А така? Гасия? Не. Ади керите ми от Китай. Пече от печален. Ама от кой Китай? От Тайван? Сребърния. Нокчър нима 6, мога да ни утне на бъд. Гарантирам ти да, в момента, че тича. Той да ти, дич. Да. Оп, заради ми екзоста. Шугувам се. Ние му отсъд 10. Явиш човек? Не минявам, той ме... Яка човек. Има устът 10, ако там мога да цъкаш. Ого. Остават големи неща. Там мога да дайвиш и мра. Векс, не мога ли да е бонк? Ми да не стане като не път. Чакам, ебе да си чекам. Ама той е горе това. Ба, и бейтва му, но тя... Ого, топа ми направо. Дрек, дрек, дрек. От... Не бе на 77 човек! Той е зарева, направи бак и кля. What the f*** е това?
аз бягам към бот. То за втори път го екзостам на кулдаун. Давай, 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 давай. Векса няма флеш. 3 секунди кю, 2, 1. Взема кола, взема кола. А, не, чакай, то има плитва. Кола не можем. Стори ми се, че няма плитва. Аз не мога. Има от чак след 20. Ама, ти ако няма шут, значи. И след 10 секунди, мой телепорт е тук. Ай, това е буквално. От след 5 има. Бягайте, бягайте. Имам форма в база, искам да ресетна. Оп, оп, ченел, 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 ченел. Не ми дава, да му цъпна на иконът. Добре, сега ти дава. Това междуто не го знах как ще решим. Какво беше това? Обаче виж че какво става горе. Оф, да ти е бе, майката да ти е бе. Да. Трябва да вземем бот колата и да слопнем линиите. Трябва да бим вегър с тебе. Можем, имам игнайт. Ама има такова, краун. Аз го катопам насам, ако мога го бутнеш нагоре. А то е ятен. Тук съм и аз. Другото. Няма да се притесняваш. Е, е, е. Е, е, зоня ли бе? Това беше засечка. Няма плаш, мога убити. Може би да. Ама имате, че има блайнд. Това е много голям шедан, бра. Как само... Добър, той не е... не е... не е яден. Това ворд, някой го събере. Краун и стоплоч. Не е, той флашове, кво? Аз ти чувам лик. Дете сте? Не, напротив. Шукай като жави, давайте драга на наш. И херо да дори е наш, това е много найс. Е, здраво флаш. Мале, като си каснах хулта, хилнах и го убих сайта ма. What? Да. Трябваше ли време да разбера. Това нови айтем е колосо, Феди Коси, силничък. Бонкър се ново. Особено с мандейт, като ги имаш и двата са what? Бати, те са направени да... Екзостното, екзостното. Преслява. Няма за... Сто пърж. Да, ама има... Клетка. Вече няма. Клетка. Няма краун. Има е зрел. Зрел е босвош. Всички сте. Те са стрима, но май. Ут са 37. И аз. Да е зимот. Ооо. Охо комбо е Кейна като утне, аз го утна докато е фулт. Не смей с юнит трима човека. Но вчера на бот. Има ут. Шенов. Вегра флеш. О, карема заведи. Не, он съм. Бро, това не е херово. Чай, това му взема. Не му го взех. А ти гнусния уейв клир има този герой. Взехме го. То моля го. Оцели го. Тимо, тимо, тимо. Браво, Мишо. Тук е лоша работа, приятели. Mm-hmm.
Трябва някакси като направим TQV да ходим да направим обжективи, не да продължаваме с... Защото сме BD... Някой е на Хералда. Това древо си да помечем. Ето, ние трябва сме заедно. Ето, не е лошо древан да събира кила. Принцип, да. Само гледай да не умреш там. Няма мреж да даш на машина. Ако му попнеме на това. Аз мога много лесно го попна. Попна това. Я там? Чейс всички, чейс всички. Тебек си, чейс. Пимото бот. Лош игнайт. Давай, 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 давай. Ей, на танк е, сори, да. Нищо не виждам. На бота е плохи. Сорка не разбраш, сам извън това рагъл. Баран, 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 баран. Ма 20 няколко секунди. Баран, давайте, всички може да стигне на баран. Ще ги фанем, ще си убием некого. Е, това е бейтворда, това е бейтворда, да знаете. Как? Прави някакви... Това пред мен е това. Суши. И не може ли ги скампиме тук? Кенчо. А така. Мога да ходиш all-in ако искаш. Плаш ви вътре, когато искаш. Мога скачаш Кейн, не имам ult. Ай да. Танк е код. Ах, what? Last hit 600 от кулата. Ще скочи на дрейвана. Беше стакнал вече. Значи нямам как да ви кажа, обаче Меджай ми вече има 20 за стака. Ела тук, тук, тук. Да упанам леко през стената. Това не ви трябва, вие сте. Их, и какво става? Те са събрали цяла групировка. Тук е ти имаш. О, херо да не стигна. Мине ни калапсът. Те не могат да го правят това в момента. Не, идват към бот, идват към бот. Ги убиеме. Не, няма. Тръст, тръст, убиваме. Брат, ще изгуба стак, който е на Меджая, оставам те. Няма страшно. Не бе, не са там бе, тук са. Чил бе. Ааа, върна на бук. Как го стигам? Не сипвайте. Баран. Те трябва да се предат. Който мине през гъбене на още. Напълни меджа. Нищо, аз го имах, имах го. 25 сака, да, имах го. Хората, що винаги е фифкът къде вземете барон, бе? Аз казах, че трябва да се предат. Колко ли е важен то обжектив чек за FF? Не е лошо. 7-0-26 юми, добре. Бас, много демидж. Изрът. Чайте, това ще го кача в Лига в Legends България. И ще напиша сърцераздирателна публикация. За егриловете. Чат GPT. Дай да ще го сложа на четворката. Се го питам. Напиши ми супер патриотична и... прочувствена публикация за Facebook групата League of Legends България, в която се хваля с 7-0-24. Кажи патриотично, че бих бустил без пари всички егрила. Сложи емоджи! Сложи емоджи! Ха-ха-ха!
Имам голямата чест и удоволствие да споделя с вас един от най-прекрасните и незабравими моменти в моята League of Legends приключения. За мен е било невероятно удоволствие и гордост да съм част от този победоносен 7-0-26 бой в нашата драга игра. Всеки убийство, всяка асистенция и победа са били отдадени в името на нашата любима България. В този победоносен ден искам да напомня на всички вас, че пътя към успеха в League of Legends не винаги е лесен, но с усилия, отдаденост и малко помощ всички ние можем да достигнем върха. Като знак на благодарност към нашата удивителна общност обявявам, че от днес ще предоставям безплатен бустинг на всички е-грилове, които се борят за по-високо място в ранглистата си. Не търся никакво възнаграждение или благодарност, всичко, което искаме да ви виждам, да се изкачвате и да постигате своите цели. Да, ние сме българи, ние сме горди, ние сме талантливи и заедно можем да постигнем всичко. Нека играем заедно, нека се помагаме взаимно и нека покажем на света, че България е неотразима сила в света на League of Legends. Въпреки трудностите и предизвикателствата, нека се помним, че ние сме един екип, една държава, една геймърска общност. Заедно можем да достигнем върха. Благодаря ви за вашата подкрепа и обич. Не знам какво тупаш. Да, какво трябва да направим? Трябва да направим WoW BG-то. Къде е WoW? Какво беше това? Дайте му чат!